Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Тъй като предното видео от този сайт ви хареса, днес отново сме тук. И понеже знам, че жените имат убийствена логика, тестът, който ще решим днес, се казва: познавате ли женската логика? Така, според вас, жените възприемат комплиментите като истински акт на внимание, подход за постигане на главната цел, начин да се доближите до тях, средство за освежаване на разговора и ненужна отживелица. Това тук много зависи от човекът, който прави комплиментите. Защото ако този човек видимо харесва момичето, това може да бъде един доста добър начин да се сближат. Тук много важно нещо е какви са комплиментите. Защото наистина има такива, които са толкова изтъркани, че просто си нямате представа. Затова, ако искате вие да впечатлите момиче по някакъв начин, старайте се да бъдете себе си и да не гледате от някой друг. И повярвайте ми, никой не прави комплименти, ей така от нищото. Затова аз отбелязвам начин да се доближите до тях. Кои мъже са преценявани от жените като много глупави? Тези, които са пропуснали да ги обладаят. Тези, които си вадят често портфела. Тези, които откликват на всеки техен каприз. Тези, които лесно могат да бъдат излъгани и тези, които бързат с предложенията си. Случва се, когато момиче и момче се харесват, момчето да не бърза толкова много и съответно това да бъде като пропуск за обладаване, ако мога така да го нарека. Защото ако не оцелиш правилният момент, когато да вземеш акъла на момичето, това може да се води като пропуск после. Или пък да бъде много трудно на по-късен етап. Тези, които си вадят често портфела. С това съм напълно съгласен, тъй като не е начинът да впечатлите момиче, като показвате колко пари имате. Тези, които откликват на всеки техен каприз. С това също съм съгласен, защото трябва понякога да си кажете мъжката дума и момичето просто да спре да капризничи. Тези, които лесно могат да бъдат излъгани. Ами да, понякога се случва така, когато човек е влюбен, ти да го лъжеш в очите и той да си ти вярва и да си ти вярва. И накрая тези, които бързат с предложенията си. И с това съм горе-долу съгласен, защото за всяко нещо се иска време. И отговорът, който аз ще отбележа, е това с портфела. С удоволствие бих отбелязал повече от един отговор, обаче не ми позволява. За да бъдете харесван от една жена, вие трябва да ни обръщате особено сериозно внимание. Това е напълно грешно. Да се явявате при нея винаги елегантен. Това също е глупост. Често да й правите компания. Ето това е добър отговор. Да показвате пред нея, че сте умен. Това няма никакво значение. Да сте забавен и духовит в нейно присъствие. Според мен, най-добрият отговор тук е често да й правите компания. С коя ваша слабост бихте подронили най-силно авторитета си пред вашата избранница? Скъперничество, женкарство, пропуснат секс, некоректност и неуважение към родителите ви. Тъй като това е тест за женска логика, според мен най-логично е тук женкарството да бъде точният отговор. Красива дама отказва да приеме ваша покана за среща и вие смятате, че тя обича силно друг и не желая да му изневерява. Постъпва така, за да я поканите пак след известно време. Има много ангажименти с други мъже. Би приела срещата, но в скъп ресторант и желая да изглежда интересна. Ми, не, според мен просто не иска. В смисъл, едва ли нормален човек ще тръгне да кани на среща момиче, който си има приятел? Затова първият отговор е абсурден. Едва ли ще направи така, за да я поканите отново, така че и вторият отпада? Има много ангажименти с други мъже. Не знам каква трябва да бъде тази жена. Би приела срещата на скъп ресторант. Такива ги има. И желая да изглежда интересна. И такива също ги има. Ще отговоря точно последното, защото това мисля, че се случва най-често. Как бихте постъпил, ако предложите, че е настъпил момента за първата целувка? Ще се опитам още веднъж да прочита в очите и дали това наистина е така. Ще я погали, ще я погледна отново, незабавно ще я целуна и ще започна да шепна нежни слова. Тук най-точен отговор е първия. В смисъл, това е 100% така. Погледите издават всичко. Едва ли има човек, който да не е погледнал другия в очите преди да се целунат. И най-малкото нещо може да издаде дали искате или не искате. Независимо дали става дума за целувката. Например, когато ваш приятел ви накара да правите нещо, но вие не искате, само с физиономия и едно сбръчкване може да му покажете, че не искате. Така и с целувката. Ще седите някъде един до друг. Ще се погледнете,
ще разберете, че и двамата го искате и просто ще го направите. И последен въпрос. Ако една жена любвеобилно и пламенно ви се отдаде още при първата целувка, вие ще си помислите, че силно ви обича, има леко поведение, може да я имате винаги, не бива да се жените за нея и направило е това, за да се ожените за нея. Тук според мен нито един от тези отговори не е подходящ. Ако момичето ви е харесвало преди вие да я харесате, тя ще ви иска адски много. И когато вие направите първата стъпка да я целунете, тя естествено ще ви го върне 100 пъти отгоре. Така че отбелязвам силно ви обича и слагам край на този тест. Аз събрах 3 от 7 точки. Някои женски постъпки ще останат неразбрани за вас, както и за други мъже. Боже, не разбирам женската логика. Но вие добре сте разбрали някои от техните претенции спрямо силния пол. Изисканост не само в облеклото, но и в държанието. Това, че фликсът е почти задължителен начален етап в интимните отношения, нуждата от настойчивост, нежност и уважение при спечелването им. Стремете се към най-верните подходи в решителните контакти с тях. В такива случаи всяко обвързване, както и всяко закъснение, често имат фатален характер. Ох, жените са много сложни. Съгласни ли сте с това? Ако сте съгласни, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!